Zion Sound System и BS Music представят за пети път реги събитието на България. Big Big Summer Reggae Party с участието на General Levy, Maccabee and the Roots Raga Band Великобритания, Селекта Кута Австрия, група Мерудия, Zion Lions DJs и цвета на българската регия, рага и джунгъл сцена. Петък, 11 юли, Party Center, 4 километър. Предварителна продажба в мрежите на Ticketstream и Eventim. С съдействието на Captain Morgan, Original Spice Strong.